5 зодии, които трудно се доверяват да споделят. Това е доста относително до характера, но ще ви споделя моите впечатления и това, което знам. Номер 5. Близнаци. Близнаците почти винаги имат едно на ум, когато казват нещо на някой. И доста често те изглеждат по-стеснителни, обаче проблема не е това. Проблема е, че просто не искат да ви споделят. Номер 4. Бих казала рак. Раците са доста емоционални. И в голям случай, ако те са изпатили от някакъв предишен опит, много често се случва след това те просто да не искат да споделят. Трудно се доверяват след нещо тежко. Номер 3. Водолей. Водолеите са много откровени, но те самите не казват нещо, за да се предпазят от нещо. Не винаги самите те осъзнават, че го правят и им е нещо просто като защитна реакция. Това не харесва да споделят много. Номер 2. Лъв. Лъвовете просто харесват, ако споделят, да е на правилния човек. И номер 1. Тук много се колебая между Дева и Везни, защото и двете зодии са тихи води, но най-опасни. Така че на вас оставам да прецените и харесайте последните за още такива видеа.